О, компанията, как сме? Какво става? Забравихме си физиономиите, деца вик. Аз още си бързам, защото още не е валяло. Времето е готино, добре, облачно, не е горещо. Както би си казал, най-доброто време за един футболен спектакъл. Малко след черпан съм, продължавам. До поводи вече съм спокоен, че ще го сгъна, защото тук има селца, паланки, бензиностанции на гъсто. Всичко е супер. Исках само да споделя, че не знаех, че съм толкова популярен. Всички, явно цяла България ми гледа видеята. Днеска нито един човек не ми е пибипнал в непосредствена близост, а 7 души, броя ги, ми пибипнаха на 30-40 метра, предупредиха ме, после ме поздравих. Така че всичко е супер. Не знаех, че съм толкова популярен, но щом съм толкова популярен, продължавам. Хора, не си изхвърляйте бокуците на пътя, моля ви! Обелки, чашки, фасове, кутии от цигари, моля!